Относно декларираното желание на президента да не бърза с връчването на мандатите, считам, че това е правилно. На този парламент трябва да се даде шанс. Защото в противен случай опцията бързи избори би възпроизвела сегашната ситуация. Ние бихме били поставени пред същите задачи, които сме поставени в момента. Единствената разлика, която би се отразила в отлив на подкрепа за някои политически сили, е темата за отговорността. Кой ще е виновен за неспособността на това Народно събрание да сформира управляващо мнозинство? Да повторям, считам, че на това Народно събрание трябва да бъде даден шанс. Ако шанса се изразява в малко повече време, нека да има малко повече време. Допълнителен аргумент е, че има спешни задачи. Коментирах вече бюджета. Мога да допълня с списъка с закони, свързани с изпълнението на вторите етапни цели и плащане по националния план за възстановяване и устойчивост, както и всички необходими мерки за смекчаване на ударите от кризите през зимата. Ние, само позволете ми да довърша, ние ще бъдем максимално отговорни и професионални по всяка от тези теми. Аритметичният подход е неправилен, защото събирането на гласове с оглед достигането до 121 не може да роди нормално правителство. Партиите, 1, 2, 3, 4, трябва да се подредят в името на общи цели, които да преследват. В момента такова подреждане нямаме. Дали е възможно? Трудно. Все още не считам, че е невъзможно. При условие, че нямаме правителство избрано от някакво ясно мнозинство, което да следва ясни политики. Може би най-добрият вариант е удължаване на бюджета за 2022 година, до месец март, до месец април, да дадем минимума комфорт на едно служебно правителство, да осъществява основните си функции. И най-вече да не допуска хората през зимата, която се очаква да бъде нелека, не иска да плаша никого, да е в състояние да оказва помощ. И на домакинствата, и на бизнеса. Разговорът за пълноценен бюджет с политики, без значение в коя сфера, трябва да се води, когато има такова правителство. И да, имаше въпрос, има ли опасност при един пълноценен дебат за бюджет 2023, той да се превърне в предизборно мероприятие. Има огромен такъв риск и това е един от аргументите да се бяга от такава бюджетна технология.